Идва. Диди, застани тук да мога да снимам. Айде. Да снимем Биби. Биби, Ини. Ини. Здрави. Диди, като видиш торта е първо. Ини, виждаш ли я тук? Виждаш ли? Айди. Къде? Айди, дади. А сега ще видим Деви. А сега тук Диди. Диди, ще пееш ли песничката за Happy Birthday? Айде, моля. Не, ама тогава няма куки. Ще пееш, за да има куки. Деви. Кой пупка, да. Айди. Дай тон за песен. Ла. One, На two, ла. three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Romy. Happy birthday to you. Защо ли тя? Пляскай, пляскай сега, пляскай. Айди, дади. Айди, пляс, пляс, пляс. Пляс, пляс. Окей. Малкото ви. Айди сега. Ето я, Ини тук. Чакай да я сложим възглавничката да не падне. Виж го, да. Чакай да подпреме. Да, тя виж, добре. Много е добре така. Тя се разсънява сега. Да? Агу. Агу. Беби. Диди, Беби. ти искаш с ябълка, нали? Ти обича да са го. Агу, ще правиш? Да, охо, как? Бъркай, дай, Диди, бъркай с пръща. Като видиш торта и бъркай вътре. Аха, да, нали? Що видиш? Браво, бе. Ръката така, харт. Така. Да, не дей. Не. Взимай, което ти харесва. Ето сега парчето и вече ще можеш да дадеш. Дословно. Торта. Достатъчно дивно. Девет сега виличка. Това е за Диди. Чакай сега да видиш какво ще... Дай ми, бусни ми едно, майче, бусни ми едно такова, едно Девет, ми бусни. изчакай да ти дам виличка, мама. Чакай, ей такова ми бусни. Роми, не дай даваш на бебе.